Днес синдикати, работодатели и държава се събраха на съвет и се скараха заради увеличението на минималната заплата. Знаете, от 510 лева до година тя ще стане 560. Поканихме за разговор Димитър Манолов, президент на Конфедерация Подкрепа, и Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара. Здравейте! Добър вечер! Аз не съм се карал. Точно обратното. Така ли? Точно обратното. Аз им казах, че до гуша ми е дошло 25 години един и същи разговор да водим с едни и същи аргументи, без да може която да било от страните да добави нещо същност. С изключение на някакви детайли, разбира се, тъй като детайлите се менят, но резултатът е един и същ винаги. Резултатът е винаги един и същ, обаче позициите едни и същи ли са ви? Разбира се. И на трите страни. Тоест, в крайна сметка, съдята на мача, този, който определя политиката, правителството, решава какво ще се случи. В повечето от тези 25 години, а те са всъщност почти всичките, в които живеем в пазарно стопанство, през по-голямата част от това време е било огаждано на работодатели, сега не върху нас се сипат обвинения, нали, които лошо взето са несъстоятелни. Така ли? Огаждат ли? Не, не бих казал. Много рядко се е случило нещо специално по отношение на минималната заплата, което е било в унисон с това, което сме предлагали. Не сме се карали точно по този повод днес, просто си изложихме аргументите, някои от тях са все пак са нови, може би се считат за детайли, но ако са за вас детайл е стартиране на процедура за задълбочен преглед по макроекономически дисбаланси от Европейската комисия, на 21-11 фактически ноември Европейската комисия го реши. Един друг аргумент, който ние споделихме, тази година ратифицирахме конвенция 131 за минималната заплата и с това увеличение не спазваме основните принципи и показатели, които са заложени в нея. А именно съобразяване с очаквани ръст на цените и очакваната производителност на труда. Минималната заплата се предвижда да нарасне с 9,8%. 50 лева. Да, 50 лева. Те са но кумулативния ръст на цени и поразителност дава числото 6,4%, а не 9,8%. Тоест имаме 3,4% пункта по-високо увеличение, отколкото залагат принципите, които... 3,4% пункта над тези 6,4%, да, които споменах. Не знам дали е известно на вашата аудитория, че за последните 3 години по наблюденията на НСИ, така речената краткосрочна статистика или краткосрочни наблюдения, ние имаме спад на заетостта в цялата страна с над 70 000 работни места. 16-та към 18-та година. Аз това ще ви попитам точно след малко защо. Това е заради високите заплати. Сега, това минималните заплати по начина по който се дефинират и в момента в нашата страна засягат категориите, където е ниска добавената стойност. Това са общини с висока безработица, засяга смисъл такъв, негативно засяга, тъй като натиска върху заетостта в общини има общини с 60% безработица. Това някакси се подминава като случайен факт едва ли не, а то е така от много години. Не се подминава. Непрекъснато го коментираме в студията и с вас, и с ваши представители, и с тука, синдикатите. И тук може да направим едно леко уместване на темата и в същото време, настояваме да се разреши вноса на чуждестранни работници, защото няма в България. Да, въпросите, които... 60% безработица. Значи, много драстичен пример, ако да забравим за нископлатените работници в отрасли... Не можем да забравим, как ще забравим. Да, можем да правим, съвсем не можем да забравим, просто временно, дето се казва, да се... Отместим този проблем. Млади лекари в общински болници започват с 650 лева заплата. И колегите нашите от браншовата организация на общинските болници отказаха подписване на колективен трудов договор, не защото не искат да увеличат, и очевидно е необходимо да бъдат увеличени тези заплати. Няма ресурс за това. При сбъркано здравеопазване, при преостойностени клинични пътеки за избрани специалности и куп други проблеми, които са дискутирани тук многократно, не става просто за желание, всъщност става дума за необходимост, не просто за желание. За желязна необходимост, специално здравеопазването, да се повишават заплатите. Ма не само там. Ние нямаме ход, вярна стъпка от страна на държавата по този въпрос. Става дума, и господин Бранков тук говори нещо, което като че ли аз трябва да го говоря. Става дума за това, което казах и в залата. Не мога да разбера каква е тази война срещу доходите и то срещу най-ниските доходи. Кой води тази война обаче?
Кой я води тази война срещу най-низките? Водим я помежду си тогава, кой когато... Кой ви е опонента? Вие тогава... искате увеличение. Е, кой ви е опонента? Отсрещната страна на масата, през масата, разбира се. Кой е това? Защото... Кой е отсрещната страна? Кой седи срещу? Работодателската страна. Работодател. Ами аз за това казвам, скарахте се, вие казвате, не. Както казвам, не веднъж, по някой път и правителството е на отсрещната страна. Ако извадим статистика, ще видим, че то по-често е било на отсрещната страна. Ако си припомним всичките години, през които минималната работна заплата не беше повишавана, резултатът ще бъде най-вероятно такъв. Нещо в скоби. Спомням си как премиера преди месеци беше призвал и беше казал, вдигнете заплатите. Беше го казал на бизнес. Не всеки път говорят на... Той почна... Да. Тази година е така, и миналата и по-миналата. Защото и те се усетиха, че това, което някой беше решил, че е наше конкурентно предимство, ниското заплащане, няма да доведе до нищо друго, освен да изгони българските работници. Аз съм го казал и при вас. Квалифицирана работна сила, която работи за малко пари, има само в условията на диктатура и затворени граници. Тогава, когато работиш в отворена пазарна икономика, ще ти се случи това. Квалифицираните ти работници ще бягат при по-високото заплащане. И глупостите за производителност на труда и така нататък. Защото този същия работник, когато вие някакси се опитвате, между другото, да обвините в това, че е мързелив, неквалифициран, същия този работник, когато се качи на самолета, след 2 часа става квалифициран, дисциплиниран и така нататък. Следователно, ако има някакъв проблем, той в никакъв случай не е в този работник. И нека кажем и още нещо. Отново вече и към нощния труд. В България има производства, които разчитат единствено на евтин труд и на евтина електроенергия. Това е така нареченото ишлеме, нали? От което няма абсолютно никаква полза. С изключение това, че ангажира някакви хора, които работят като роби. Защо е нужно нощно време да се шият дрехи? Защото някой би сключил такъв договор ли? Да, така ли? Такъв отговор? Кажете. Ами това какво е? Имате ли отговор на този въпрос? Това е безчовечна експлоатация. Безчовечна експлоатация или въпрос да оцеле бизнеса? Много производства са на непрекъсваем режим. Да изчезнат. Значи много производства са на непрекъсваем. 24 часа. Химия, металургия и така нататък. Това е така. И няма как да се избегне. Полицаите, лекарите. Значи има цели гилдии, където това е неизбежно. Понеже това беше другия въпрос, който беше дискутиран на днешната среща. Колко е в момента надбавката? Колко се плаща? 25 стотинки. Нека да сме коректни към истината, да не изпадаме, разбира се, за измекяш, за един час нощен труд, 25 стотинки. 25 стотинки е нормативно определеното доплащане. Има поредица сектори в производството, където ние и те сме се договорили, където се плащат по-високи стойности от тези 25 стотинки. Нека ви кажа една стойност. 2,80 лева. Да, има и такива места. Има и такива места. На час. Има и такива места. Затова казах, че трябва да сме коректни към истината. Но 450 хиляди българи системно полагат нощен труд. 450 хиляди българи системно полагат нощен труд. 10 години полагане на нощен труд устарява човека с 16 години. Разбира се, с 60% по-бързо устарява човека, който полага нощен труд. И освен, защото сега сме се хванали за заплащането, но не е само заплащането, трябва да се ограничи неговото полагане. Защото аз мога да поема тази отговорност. Има и работници, които искат да полагат нощен труд, за да получават по-високи възнаграждения. Но някой трябва да вземе това решение и заради тях. Защото тези хора се самоубиват без да си дават сметка за това. Когато се дадат сметка, вече е късно, защото времето се движи само в една посока. Вижте, две думи само по искаме или не искаме да увеличаваме заплатите. Пред мен е проучване, което вчера представихме на Стопанска камера. 68% от респондентите, от анкетираните работодатели, управители на дружества, собственици на по-малки фирми, близо 70% декларират намерение да увеличат заплатите следващата година. Знам това. И затова се питам, защо ние провеждаме политика в угода на другите 32? Няма как да не мислим и за работодателите от малките, от микропредприятията, да не мислим за общините от Видинско, от Търговишко и така нататък. Няма как да не мислим за общинските болници. Дълга е темата. Производителността и за това да не се вдигат заплатите на всички. Само да задам един въпрос и към вашата аудитория. Тъй като е неизвестно тотално числото на добавена стоеност на нето на заето лице, а това всъщност е производителността на труда, месечната сума на това число, т.е. месечната стоеност на производителността е 2000 лева в Република България средно. От тези пари работодателя плаща работната заплата, осигуровките, които са за негова сметка, амортизации. От тези си суми той трябва да задели за инвестиции. Разбира се, някой може да си позволи и бентлите и така нататък. Но това е реалността. 2000 лева. Какво казвате на средно? И от тук върху тези 2000 лева ние имаме средна заплата към 1100
и 50 лева към момента, може би 1200 лева вече средно за страната, ако бъркам, не е с много. Имаме минимална заплата следващата година 560 лева, което е над 25% от тази добавена стойност. И само последно изречение. Забележете, в селското стопанство добавената стойност е 500 лева тази година. А ние следващата ги задължаваме да плащат 560 лева минимална заплата. Има реалности. Не става дума за желание и за омраза към хората и не плащане човека, на тази основа. Човека работи това, което го кара да работи, по начина, по който го кара да работи. Ако ми дадете една кирка и една лопата, аз днеска няма да изкопая, вероятно, повече от един кубик пръс. Ако ми дадете багер, ще изкопая 200. Така че, още веднъж ще се връщам към това в началото. Идеята да се прехвърля през тези фактори, производителност на труда и какво се сетите, и добавена стойност и така, идеята да се прехвърля вината, че в България не произвеждаме достатъчно добре върху работника, е невярна. Ние не произвеждаме достатъчно добре заради тези, които са организират производство, инвеститори, така нататък и така нататък. Нали чувате главния отговор? Същия, те казват, същия този няма работник, квалифицирани кадри, същия, които този, да работят. Същия този работник, когато попадне съвсем недалеч от тука, изведнъж се оказва в пъти по-производителен. Вие какво ни казвате, че хора има, понеже този разговор водихме малко преди седмица с вашия експерт. Казва, аз съм хора съгласен, има, но за тези пари такива хора има. В определени общини ви се казва, че има 60% хора, които не работят, а не са безработни. Какъв отговор тогава там нещата? Да се раздвижат нещата, според вас? Отговор не при мен, отговор при тези, които твърдят, че са мотор на икономиката. Вижте, това число, което споменах, месечна производителност от 2000 лева, е резултат от действията на работодателите, несъмнено, техните намерени инвестиции, начин на организация на труда, технологии и така нататък, но за това число стои държавата. Държавата през последните 30 години са съкратени над 40% работни места. Има някакъв дял и на лоши работодатели, включително така, както спикнахме да ги наричаме олигарси, с непочтено отношение към своите работници и така нататък. Но тук ролята на държавата е огромна за това ниско число от 2000 лева. Тоест ние сме на опашката по производителност в Европейския съюз по много причини. Добре, откривате ли причините в самите вас? Как да не открия със сигурност? Тук няма как да оспорвам на това, казаното от господин Иванов, но не мога да не спомена огромния брой хора в идеал на работната сила с незавършено начално образование. Четвърти клас, ако някой има съмнение, какво е начално образование. Практика ли е бизнесът да си да държи топла хора, връзка каква, с... Извинявайте, технологична дисциплина. Те, много хора от тях не са свикнали да стават в 5.5, 6, 6.5, колкото аз да речем ставам всеки ден. Какво прави бизнеса това е тема, за това? По която аз нямам какво, различие. Какво прави бизнеса за това обаче? Защото ние непрекъснато говорим как бизнеса е трябва да държи връзка, как тук трябва е бизнеса да държи... Нали е държавата, нали управниците това е говорят? Това е работа на държавата, не е работа толкова на бизнес. Колко пъти тук сме говорили с министъра на образованието точно за това? Госпожо че се работи в тази посока. Така ли работи ако, ли се? Ако сбъркам, господин Браков ще ме поправи, ще те повече работи с тая тема. Жизненият цикъл на една икономическа активност е средния от порядъка на 6-7 години. Такива предприятия, които живеят по 100, по 200 години, не са толкова много на всяка посъта. Нямаме такава традиция, не само ли в нас. България. Да. Тоест, идеята, че някой ще се захване да върши нещо и ще знае какво ще го чака след 5 години, е несъстоятелна. За да си готви сам кадрите. Тоест, това ли имате предвид? Образователната система трябва да дава, да учи, да възпитава у младите хора... Как да кажа, да създава едни знания общи, да създава обаче и уменията за това. Както казва господин Бранков, да знае, че трябва да става сутрин в 6 часа и ред други неща, добре, на които в училище не ги учат. Защото образователната система до такава степен се е разкапала, че тя е преовластила незрели индивиди, нали, които след време, когато попаднат на пазара на труда, те имат повече претенции, отколкото способности. И тук по тая тема не мисля, че имаме различия някакви. Не мисля изобщо, че някой наистина ще спори за това, че образованието е ключа към много от проблемите, които имаме. Към всички всъщност. Да, на практика, да. Обаче от една страна, господин Бранков в началото на разговора каза за спада на заетостта. Вие го попитахте така ли? Не. Така ли и защо ли е така? От друга страна си говорим за ниско заплащане. Вижте, проблема, който спомена господин Манов, го има във всички страни от Източна Европа. Ние имаме масово преселение на работници в по
зрелите икономики. Само Германия. Върнете тези хора, вместо да внасяме други. Не е ли това правилното решение? Германия в момента променя законодателството с цел да внесе 8 милиона души от трети държави. От всякъде, от целия свят. Без значение откъде. Предимно от нас. Но и предимно от нас, разбира се. И не бива да се обявяваме срещу вноса на работна сила, стига това да е регулиран процес. Върнете плочкаджиите и заварчиците от Словения и Германия, които се работят там. Върнете ги в България. Ма вече ако наблюдавате пазара в София, много от надниците, които се взимат, са германските надници вече. Нека да назоваваме нещата с истинските им имена. Онези държави, които се твърди също така, че са мотор на Евросъюза, нали, те имат огромна потребност от евтина работна сила. Евтина. Нека си припомним, че когато ние влязохме в Европейския съюз, на нас 2 години ни беше позволено да ходим да работим там. Защо? Защото нашите работници не са евтини. Нека си спомним, ако оставим нас на страни, нали, защото ние винаги се даваме за лош пример, нека си спомним истерията около полския водопроводчик. Точно така. Нали, която беше там. Помним я. Тоест, и тяхното отношение към нас е лицемерно. И аз твърда, че те продължават да гледат на нас като резервуар на ефтина работна сила. Финално изречение. И че те умишлено поддържат тези нива у нас, за да могат да черпат работната сила. Финално изречение. Това, което ни прави уникално спрямо останалата част от Източна Европа, е валутния борд. Точно по тази причина чест прави на синдикатите, че подкрепиха ускореното присъединяване към еврозоната. Това е, разбира се, това не е единственото лечение, не е единственият лек. Това няма да ни оправи съдебната система, няма да оправи корупцията и така нататък. Но този ход трябва да бъде подкрепен на всяка цена. България трябва да направи крачка следващата година в тази посока. В интерес на всички. Нека да кажа още 2 думи, за да не ме вземат за някакъв евроскептик, нали? Хубавото е, че в Европейския съюз вече се чуват все повече и все по-силни гласове за това, че трябва да хармонизираме доходите си, ако искаме да бъдем едно семейство. И се започват инициативи по тая тема, част от които са и българските синдикати, в частност моята организация, нали, и се започва тази тема, която искрено ми се иска да бъде доведена до успешен край. Димитър Манолов и Димитър Бранков в разговор за нашите доходи. Благодаря ви. Ето как продължаваме.